Директно в ефир, без да прекъсваме, служебният кабинет даде старт на подготовката на данъчните закони за до година, които по правило вървят с бюджета. Най-важното, опитваме се така на разбираем език. Данъкът върху доходите и данък печалба се запазват. Какви са промените? Прецизират се текстовете около данъчните облекчения за отглеждане на дете. Предлага се при разход, уважаеми зрители, по-лошо, при развод, отстъпката да се ползва от родителя, на когото са предоставени правата за отглеждане. И само в случай, че този родител няма достатъчно доходи, другият да може също да ползва облекчението. Става въпрос за 600 лева на година на дете. От до година цигарите пък трябва да поскъпнат с около 20 стотинки на кутия заради вдигане на акциза. Анализ на Финансовото министерство показва, че тъй като компаниите са наясно с това поскъпване, някои се презапасяват нарочно с бандероли на стара цена, а това губи държавата. Ето защо се въвеждат ограничения за количествата бандероли, които могат да бъдат заявявани. Спирам до тук, защото забравих първото, което ви съобщих. Николай Иванчев, данъчен консултант, на когото разчитаме в такива ситуации, да разберем за какво става въпрос и какво ни готви властта. Каним при нас и ето днес е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Дайте от начало да започнем, защото добре. Изобщо не знам нашите зрители какво запомниха от цялата тази информация. Дайте първо с ключовата промяна. Коя е за вас във всички тези промени, които ни готвят за до година? За мен е двете промени, които са най-важните, това са по отношение на касовите апарати и по отношение на ДДС. Така, точно тях не ги споменахме. Между другото, с това исках и аз да започнем. За какви касови бележки става въпрос, които няма вече да ни се издават, при какви обстоятелства за вендинг машини се говори? Да. Първо трябва да кажем, че е хубаво, че правим предавания, при които предавания казваме и за определени облекчения, които ще се появят в данъчните закони. Защото много от предаванията ние просто говорим как става по-тежко, как се появяват едни регулации, които ни пречат. В миналите студия говорихме как ще дигаме ставката на определени браншове на нормалната 20% и така нататък. Хубаво е да поговорим, когато има и облекчения. Защото тези облекчения по своята същност, те са два типа. Единият е директно, както говорим за помощите за деца, които се прецизират, защото все пак живота е пъстър. Много често е възможно родителите да се разведат, да се получат други неща. Това не означава, че помощта за дадено дете или това, което се дава до 12 000 намаление на данъчната основа, трябва да се губи. Ето, това е даже много добра промяна. Ако един от родителите не може, дори и разведени, другия да го ползва, приема се, че тези пари ще отидат по принцип за подпомагане на детето. Дайте за касовите апарати обаче да влезем в детайлите, за да влезем и в другите. Добре, влизаме в касовите апарати. Не, защото това е много добра прецизирана промяна, затова и сега кажа. Чудесно. Касовите апарати по своята същност имаме едно голямо неразбиране по отношение на наредбата. Касовите апарати са създадени да отчитат само и единствено плащанията в брой. В момента обаче ние имаме един голям проблем, че много често, когато се плаща с дебитни или кредитни карти, се приема, че е плащане в брой. Въпреки, че от банкова сметка отива в банкова сметка. Наредбата е стара, 2006 година. Много от модерните тенденции вече ги няма там. Да. Явно тук започва да се опитваме по някакъв начин това динамично развитие, което го имаме в обществото, в технологиите, в начина на търгуване, да намери своето отражение в законодателството. По този начин вендинг машините са един много добър пример. Нека първо да започнем с масовите стоки, защото сега се говори за лекарства. Дават ли ни? Аз не си спомням да съм взимала касова бележка от вендинг машина, прощавайте. Повече... Не говорим за машина, където продават безалкохолни, круасанчи, където пускате солети, стотинки, да, пускат стотинки и тя пада, ви дава напитката. И аз си бръквам и си взимам напитката. Да. Ми няма касова бележка в един от автоматите, който така периодично ползвам на едно място. Да, ами с тази промяна те всъщност искат да се освободят, като се показва само на изписване на дисплей. Не знам точно как, аз технически не видях как точно ще бъде организирано. Да, замислих се само, че явно някои са се освободили преди тази промяна. Възможно е, аз пак казвам, за мен най-важният момент в тези неща е колкото може повече да се облекчава всичко това, защото всяка една допълнително администриране пречи на търговията. И ако ние сме сигурни, че този приход е отчетен, не трябва да имаме проблеми по никакъв начин да освобождаваме всичко, което така, е възможно. Как обаче сме сигурни,
че това, което има като приход в вендинг машината, през вендинг машината е отчетено. Аз мисля, че тези самите... Да не говорим, че те гълтат и стотинки допълнително и на ти ги връщат. Гълтането на стотинки сега, нали, може да е проблем, както е възможно да ви продадат и стока, която всъщност не е окей, но в този вариант всъщност трябва да се сезира, може би, комисия на защита на потребители или нещо от този род. Ако намерите нещо, което е развалено. Сега, дали е възможно или не? Много често може да ви пуснат и чаша с кафе, която да няма нищо в нея, или чашата да я няма. Да, това е, да. Това са проблеми. Тази скоба. Но повечето от тези машини, според мен, са свързани централизирано и те отчитат продажбите по централизиран начин с администрацията. Тези касови бележки, които се казва, аз пак казвам, никъде не видях технически как точно се очаква администрацията да се отчита. И за това малко, може би, трябва да говорим повече за принципа на действие на този закон и съответните облекчения, а не точно. Технически не мога и аз в момента да обясня, защото те казват само да се изписва на дисплей. Това е както и с горивата, на които се очаква да се освободят. Добре, какво за приходите обаче? Как ще бъдем сигурни, че се отчитат? Това се чуди аз. Махат касовите бележки от вендинг машините и какво става? Ами в този момент, според мен, при всички случаи се очаква да има централизирано отчитане. В смисъл самата машина да е свързана, както са свързани в момента касови апарати, да кажем, на специализирани системи за отчитане на продажбите, които са свързани директно с сървър на администрацията. Техническо устройство, което ви показва колко е съответно отчетено или продадено за тази услуга или сток в този вариант. Добре, какво можем да кажем за другите? Другото, което можем да кажем по отношение на ДДС. ДДС е, може би, моята най-любима тема, защото новите облекчения, които вече обаче натиснати от Европейския съюз и ние си ги приехме и в България, защото нямаше как, до 164-5000 лева до година, вече лицата могат да не се регистрират по ДДС. Това е едно невероятно голямо облекчение за малкия бизнес. Защото една регистрация по ДДС задължително ти трябва консултант, счетоводител и доста по-сложни системи. Всеки един бизнес с оборот до 165, което наистина е малък бизнес, но не чак толкова лош, вече няма да бъде регистриран по ДДС. Т.е. може да не се регистрира. Разбира се, ако решиш да правиш инвестиции и да ползваш данъчен кредит, има и доброволна регистрация. Другото нещо е, че се унифицираме, т.е. тези правила да не важат само за самото дружество, когато извършва дейност на територията на страната, когато извършва дейност и на територията на други държави членки. Защото в този случай важеше, примерно, примера, който беше данен, 10 000 оборот, който се съответно генерира в друга държава, може да доведе до нужда от регистрации, което много пречи. Сега, според мен, това се унифицира и е много добре. Добре, ако трябва да обобщим, разбираемо отново на нашите зрители, положителни ли са тези данъчни промени, ще ни натоварят ли или не? За мен са много добре тези данъчни промени. Аз затова и много се радвам, че правиме предаване, в което казваме и за добрите практики, защото всяка една от тези промени... Не знам доколко се разбира от хората, обаче. Говориме само единствено за тези промени в момента. Да. Защото, нали, има и много минуси, но нашата цел на днешното предаване в момента е да кажем за тези промени, така както ги прочетох, разбира се, както са направени. Според мен даже се отваря и вратата и по отношение на касовите апарати, особено в вариантите, в които имаме 100% легитимиране, т.е. начин да разберем, че плащането е направено и отчетено от фирмата, при всички случаи да не се изисква издаване на касовите бележки. Добре, благодаря ви, господин Иванчев. Очакваме ви отново в нашето студио. Ще видим какво ще случи с тия данъчни промени, как ще заработят, как ще повлияят и на хората, и на всички нас като потребители и хора в дадени ситуации. Визирам промяната, свързана с разводите. Разводите не можем да ги спрем, но облекченията не трябва да изчезнат, когато човек се разведе. Но въпреки това, за тези, които решат да се развеждат, ще има облекчение. Нали? Да, т.е. детето няма да загуби, дори ако родителите решат да вземат решението да се разведат. Благодаря ви още веднъж. Реклама. Сега, уважаеми зрители, продължаваме напред.